дългият бич. Специфично оръжие, типично за ездачите, номади и войни. Оплетен от сурова волска кожа, понякога снабден с метален накрайник, той е представлявал смъртоносно оръжие в ръцете на опитен боец. Скоростта, която набира края на бича и резкия удар, са били в състояние да поразят противник или животно, вълк, птица, влечуго, от дистанцията на неговата дължина. Набраната вълнообразна скорост към върха му при опитен замах трещи със силата на гръмотевичен изстрел, подплашвайки коня на противника или преследвания звяр. Ловкият замах може да обезоръжи и повали противника. Жилитовката е една от най-трудните и продължително изучавани дисциплини в българска школа за оцеляване на човека.